Въздушен слънчев колектор. Модул, който прилепва към фасадата на сградите, улавя слънчевите лъчи, превръща ги в сух топъл въздух и ги вкарва в помещението. При това без никакъв разход на електричество, защото сам си произвежда необходимия ток за работа, пак от слънцето. Може да дърпа външен въздух, да го затопля, филтрира го и влиза през вентилатор в помещението. Като от вътрешна страна не се монтира никакво тяло от типа на климатиците. Един дифузор, през който влиза въздух от 100 до 250 кубика на час. Това се случва само през светлата част на денонощието, но е достатъчно, за да пести много енергия и да внася домашен уют. Когато цял ден стените са топли и сухи, подгряването на помещението през нощта изисква далеч по-малко енергия. Парадоксално, но факт. Колкото по-студено е навън, толкова по-добре работи модулът. Оптималните му стойности, твърди Сотир Николов, са при слънчево време и външна температура между 0 и минус 10 градуса. При слънчево време може да кажем, че замества климатика на 100%. При различните модели разликата между нагретия в модула въздух и външната среда може да достигне 70 градуса, два пъти повече, отколкото при обикновен климатик. Бонусът е във вид на филтриран въздух, който постъпва отвън, за разлика от множество климатични системи, които въртят един и същ въздух вътре в помещението. Колекторът е много полезен през зимните месеци, а през лятото може да се използва само частта с вентилатора и филтъра му за вкарване на свеж въздух в помещенията. И ако някъде има остатъчна влага от зимата, изчезва напълно. Именно така е създаден въздушния слънчев колектор, когато през 80-те години в Дания държавата дава поръчка за уред, който да не позволява на зърното в складовете да загнива. Днес слънчевият въздух върши много работа в Северна Европа и в Канада, където се произвеждат повечето модули от този тип. Макар и скромно, вече имаме и собствено българско производство на модули, съобразено с местните климатични характеристики, а и с нашинската платежоспособност.